РНК ваксините срещу COVID са факт, имунизациите започнаха. Но освен успешната разработка на качествено нова ваксина, тя със сигурност поставя едно друго начало в медицината. Това, което вероятно ще се случи, ще бъде революция. Ще има потенциално много приложения не само в разработването на ваксини, а и за други терапевтични подходи. В самата имунология наистина се получи революция. COVID-пандемията мобилизира света и науката и ускори много процеси. Бързо стана ясно, че нито едно от съществуващите лекарства не е търсеното оръжие. Разработките на нови ще отнеме време. Затова стотици колективи заложиха на ваксините и всички имаха равен старт. Пусковия механизъм е това, че беше разчетен генома. Мисля, че в началото на януари беше изолиран вируса и беше секвениран. Цялата генетична информация е публикувана свободно в интернет и стегля се за секунди, заедно с бълтъчния превод. Ето я. Това представлява коронавируса. В случая са аминокиселините, които тази РНК кодира. И сега от тук въпросът е кои са онези белтъци, които са имуногенни и за които си заслужава да се разработва такава ваксина. РНК и ДНК технологиите са техния свят и те са хората, които са най-наясно с всичко около тях. Вътре има различни РНК проби от различни експерименти, които са ни безценни и ние ги съхраняваме в този фризер. РНК по принцип се съхранява на минус 70, тъй като е доста уязвима молекула. В нашата работа ние индуцираме клетката да произвежда дадена РНК, която в последствие изолираме и изучаваме. За учените РНК технологиите са възможно най-бързия и естествен избор в ситуацията, в която ни постави пандемията. Технологията не е известна от вчера. Това е технология на може би над 12 години се развива. Тя се развива основно за един вид противоракови ваксини. Идеята на тази технология е да се извършва генна терапия, т.е. да се вкарва в нашата клетка, някакъв ген, който да се експресира. И по това нещо се работи от години. Това беше най-жизнената стратегия, когато ни трябва ваксина изключително бързо. За щастие, тази платформа вече беше разработвана, не е приложена, но е съществувала. И това е идеалният случай. Освен това, тази ваксина се прави сравнително лесно. Голямото предимство също на тези ваксини, подходът, макар че това са биологично активни молекули, макромолекули, биоорганични молекули, те могат да бъдат синтезирани инвитро. Това води до първо ускоряване на процеса на производство, второ до по-добър качествен контрол на този процес. Производството на другите ваксини, пептидни или векторни, са много по-сложни и изискват повече време. Но освен чистата технология, се оказва, че РНК ваксините имат някои качества срещу вирусите, които другите нямат. Бързо се установи, че антителата не траят много дълго след преболедуване. Друг имунологичен механизъм, който защитава, е така наше клетъчния имунитет, клетките убийци, които реално те лекуват от вирусни инфекции. Клетките убийци буквално убиват и почистват, унищожават всички клетки, които са заразени. Това е най-добрият начин да бъде отстранен вируса. Класическите ваксини, които са направили революцията в инфектологията, която са ни предпазили от толкова много болести, всички те действат най-вече чрез антитела. РНК ваксините предизвикат и много силен клетъчен отговор. И ако живите ваксини все още са актуални, то е защото и те предизвикват клетъчен отговор. Но новата ваксина е много по-безопасна и проста. Подбира се само унаси част от РНК на вируса, която носи информация за белтъците от неговата обивка, които могат да се разпознаят от нашата имунна система и да я активират. Тази част от РНК-то се модифицира така, че да бъде разпознат от синтетичния апарат на клетката, за да може да започне експресията му. След това се опакова с липиди, които трябва да доставят матрицата невредима до клетката. Като начало, тази РНК няма как да влезе в нашото ядро, където нашия геном е защитен от ядрена обвивка и така нататък. Тоест тази РНК ще остане и ще разгърне своите информация в цитоплазмата на клетката. И освен това тя няма да живее дълго. Матричната РНК е сигнал, тя е инструкция за производство на белтъци. Като сигнал, всеки сигнал трябва да има начало и край, за да има смисъл. Това нещо трябва да може да се регулира. Така че, за да се регулира, тая РНК се унищожава бързо. Тоест, тя ще влезе, ще си свърши работата и сравнително бързо ще бъде разградена. Това е съдбата на всяка
месенджер РНК в нашите клетки. Не само на тази вирусната, ами на тези, които ние продуцираме от нашето ядро. Тази РНК, която се използва ваксината, тя не е естествена. Другото нещо е, че химическата модификация води до много по-дълъг полуживот. До 2-3 дни, може би повече. Това време е достатъчно инструктира производството достатъчно много белтък, който вече оттам нататък задейства имунните отговори. И COVID вече приспорва значително изследванията с РНК-технологиите и в другите им приложения. Примерно определени видове ракови клетки имат мутации в така наречените тумор-супресорни гени, които на практика, ако се експресират нормално, потискат туморния растеж. Най-известният такъв ген е така наречения P53, така наречения пазител на човешкия геном. Ако ние можем да възстановим дори транзиторно тази експресия в раковите клетки, то тогава можем да постигнем терапевтичен резултат, т.е. да спрем развитието на едно раково заболяване. За туморните ваксини е много интересно, защото при рака, при специално имунотерапията на рака, способността да се индуцира силен клетъчен имунен отговор е много важна. И това е било винаги проблем при туморните ваксини, така че мисля, че наистина тук това ще бъде съществен принос също. Подобни изследвания определено съществуват. Още повече, опитът на BioNTech, партньорът на Pfizer, е в тази област. А и тези разработки определено не са някаква си заигравка с генома. Те са опит на науката да запълни една голяма терапевтична дупка. По принцип в медицината, в разработването на лекарства, много по-лесно е да се направи инхибитор или нещо, което потиска определен процес, белтък, молекула, рецептор, отколкото да се възстанови някаква активност. И когато един ген е увреден и клетката не е в състояние да произведе нужен белтък, РНК може да компенсира тази синтеза. Освен за производство на антитуморни терапии или ваксини, РНК-технологиите имат обещаващо действие в регенеративната медицина. Вкарването на РНК в стволови клетки може да активизира белтъци, които да ги превърнат в родоначални. Така че да получим тъкан, която на нас не трябва, собствена тъкан. И тази тъкан може да бъде използвана лесно, да бъде приложена като автотрансплантат на съответния човек. Възможност, която беше доказана вече, но с използването на вируси, които крият известен риск. Но по-скоро на финалната права, учените очакват да се появят РНК ваксини срещу други вируси, които се използваха досега на класическите. Примерно цитомегаловирус е едно нерешено заболяване. Теоретично има друго заболяване, което се нарича Епштайн-Бар вирус, което също е с неразрешен. То засяга много голяма част от популацията. Хората го преболиват като една инфекциозна мононуклеоза или безсимптомно. Този вирус остава да живее в нашите бели лимфоцити или в някои други клетки. При някои хора той може да предизвиква ракови заболявания в много късен период. За всички нас, в този момент, бързото производство на РНК ваксините, които показват много висока ефективност, са голям пробив. Щом като успяха сега за по-малко от година да станат готови, при следващата среща с друг нов вирус ще са още по-бързи. Но приложението на тези технологии извън пандемиите със сигурност ще се окажат по-вълнуващи за всички.